Абе, Обама снима, не рибата. А, не знаеш, аз снимаш. А кой е по-важно, рибата или ти си по-важен? Штук! Тър. Ама пази заби и ме отголем я ове кафе. Чекичето некои имаш? Не. С телефона? Не, с ово. С айфон? С айфон. И бум бум бум. Кафе. Чек, я фатам за опашка. А, нищо за опашка. Ви, ако куско, кате. Големата. Чекай, чекай, се. Доста, доста. Гревата, доста. Ама пази, пази от пас, натре. Пази. Не изяде тие? Не изядов све она моят. Може да пош да излиш да пофалям я малко с път. Не бри. Само я на усвари. Да вада големата, брат. Капе. Не се плаши капе въобще. Уба штук. Добро штук, че? Продолжи си ти с твоята. Да, и свалям.